Здравейте, хора! Моето име е Димитър Василев. И добре дошли в втори епизод на канала ми. Ще намаля малко музиката, за да се чувам. И днес ще играем, ще направим два онлайн драфта. Както виждате, играх един драфт. Ще направя формацията за втория. И да, ще избирам формацията, която ще е... Всички са хубави. Аз ще избира 4-2-2-2. И ще избира само капитана и отиваме в... онлайн мода. Онлайн драфт. И... нека да започваме съответно. Снимам ли? Да, снимам. В дивизион... 10, както виждате, виждате, че играем за 200k, 16 DB токена, мисля, се казваха. Един FUT Champions пак и този пак не го знам как се казва. Нека да започваме. Надявам се музиката да ни е силна. Нека да намерим опонент. Играта не може да започне, няма да се доиграти, ще започне тази игра. Окей. Още една шопта ми. Адиле, солидир. Кой си ти? Не те познавам. Така. О, той има една загуба. Може и да е слаб. Не знам. Аз съм първи. Тук вземам... Алисон или Едерсон? Аре ще взема Алисон. И той ще прави английско. И той да се налетика. Нашия. И сега ще заменю от Аменди. Е, няма пък, аз ще правя испанско, защото вижте, той тръгна с английско. Но той и аз трябва да тръгна с английско, ама. Нищо, ще се опитам колкото мога, ще навържа нещата до испанско, защото... То защо дади страйкър, бе, за бога? Да, както обикновено, ще го взим. О, Марсел. Взема Марсел и плюс той някой да взема. То само ме бави. Може и само един драфт да направим. Wait for your turn. Не мога да се спине играч да вържа умтити, защото трябва да го изчакам тос. Така той са жен Бернардо, Рикардо или Трипиер. Аз взимай то, ще направите. И ще дам на LM. О, Такиши Инуи. Запомнил съм името. Взявам то от... Му видях отбора май Валенсия, не Атлетико. Така, Кейта, аз взема вест проблем. Така той. Аз се взимам то от Барселона. И виж бразилеца да се връзва с Меси. И така, защото някой да взема, за да му направи гадно, ще взема Фред. Защото Фред първо го връзвам с тоя бразилеца и с защитника. Ето, ясно беше кой ще избери той. Сентромид. Денис Суарес. Надявам се музиката да не е силна. Но аз ще искам да викам и... Така, не взема си левия бек без проблем тук той. Ето, казах ви. Дори мисля да усложа и да сменя само в... Абе, ще видим. Какво ще направим. Ето, Лига Сантадер. Сега аз мога ли да си? Не. Сега той тук ще си прави някои смени, най-вероятно. И аз трябва да си изчакам моя ретника, но видим бора сега. Нищо не можах да видя. Ето, скам ще ми свърши работа, ама... Ето да ми прави. Чай да видим вратаря все пак, защото... О, бате. Терщеня. Да ми взема терщеня. Няма какво да направя. За Давид Дехе той, ама... Давид Дехе по-добър, обаче няма... Не, не мога да го взема право Давид Дехе. Марсиал взема без проблем. Тук мога ви кажа със сигурност Марси... То с наред ли, бе? Как няма да взема Марсиал, аз взема Сол, защото ми трябва Сентро Мид. Трябва ми само един RM,
Е един страйкър. И всичко е точно. Ето ми го страйкъра. Дано се пади някой по-добър от нещо от сорта на Меси. Ама не се пади той да го избирам и да се падне аз да го избирам. Аре, рад, ко чакаш толкова? Взема аз, който ми падне, така никой няма ми свърши работа. Взема този от Аякс. А между другото съм в Холандия. Ще взема този холандец. Делофел взимаш. Брат, взимай си Делофел. Взимай Делофел. Мисля, че те се произнася. Делофел. Остави ми Рафиня, молата. Мерси, мерси, мерси много. Халвата ми линия. Да стане ли Барселона? Ази стана Барселона. Е, ама не бе, тъй Рафиня ще играе на 9, а пък Сол на 5. Аре, Сол ще играе. На 10 де. О, лавбек. Аз имам лавбек, да ма. Последните два играча, тук той си взима лакадзет. Дано ми пусне РМ в следващия пул. Лакадзет или Марсиал ще вземи той? Ето Марсиал казах. Аз взема лакадзет, защото е високо рейтинг. И нека да видим последния играч. РМ, моля да пусне ми РМ! Ами взимам най-високо рейтинг, съответно Уилям. Има и Пайет и оня Мехтирян, ама не ги взех. Добре, сега имам няколко секунди да си оправя тима. Така да ги вържа, мога ли? Не, то не. Ето ще ги вържа. На напада, на атака ще използвам оня къде. Ето го, non-rear, направо да се гръмнеш. А кам, мога ли да използвам на... Не мога. Той ще усмине с Денис Суарес. Нищо Суарес там така на 6. Ето е така, мисля, че е добре тима. Нека да се направи смените сега. И момент. Уно моменто на нашата. Така. Ли сме смените? Имам някакъв така. Дълго такова ми. Това е тима ми. На атака имаме Серги. Ляво Витоло. Ляв Сентромит Рафиня. Централен Сентромит Артур. Сау от дясно. От... На десния Сентромит. От дясно имаме Денис Суарес. Защита Марсело като ляв бек, Виктор Санчес като десен бек, Бигас централ бек с Умтити и на врата Тер Штеген. Така, нека видим кой ще спечи. Team Chemistry, аз имам 100, той има 100. Team Rating, и тук е важно аз да имам повече рейтинг. Еднакъв е рейтинга, аз имам една лига, той има 3 лиги. А, той и той има една лига. И сега ще видим държавите. Кой има повече държави? Дано аз да имам повече държави. Аз имам много испанци. Аз имам 3 държави, той има бима. 8 държави има той. What? Е гати. 8 държави, you lose. Еми, някакви нищожни пакети. Понеже няма да има време за втори драфт. Ще отворя наградите, които ми се паднаха. Приемем го пак. Така, Юлкай Гюндоган. Втория приемем го пак. Кой си ти, кой си ти, кой си ти, Алба? Не. Нека видите моя мука емито. Така. Rare Players пак.
Зобин. И Кейлор Браво 7-9. Как може Кейлор Браво са го направили толкова с ниско рейтнат? Вицел. И Карлос Солер. Между другото, кога съм имам един Карлос. Защото аз съм в Холандия. Така... Кевин Трап. За секунда си мислех, че те ще ги, обаче после се осъзнах, че няма как да е той, първо, защото не беше лоука от самата карта. Няма колко прямо от Lightning Round-а. Диви токенчета, мога ли да се взема да отворим един спешъл пак? Мога. Така, ето ми отново след рекламата. С 5 диви токена. И нека да губим, да купим един Rare Players пак. Така, 3, 2, 1. Икона! Не, информ. Санчо. И е 7-9 рейт от Мората. Супер тъпото. Супер тъпото, хора. Между другото, отбавиха Колибали, Мутити, Варан и Ван Дайк. Следя страницата в Инстаграм. Имам дубликати на стойност 3K и ги продавам, за да взема поне малко количество пари. В предния епизод пакнахме Армандо Марадона и Марсело. И на Ингуан. И Фабиньо. И да, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да ударите един лайк, да се абонирате за канала ми. И да! До скоро, аз бяхме така, до...